Така. Здравейте хора, аз съм Светлио и както виждате днес правя първия клип за новия си канал. Знаете, аз си отворих нов канал, който е този. Защо го отворих? Искам да започна чисто, няма такива бърквания. Абонираш се, подписваш се и такива неща. И да водя игрите си когато трябва, да правя епизоди когато трябва, сега си един график, когато да ги правя. И да, примерно в понеделник карам мосто, във вторник Майнкрафт, в сряда FIFA, Road to Division 1, в четвъртък Career Mode, в петък една игра имам Legendary, ако искате аз нямам, нали, пишите в коментарите. Ама ви, ако не знаете, просто не пишите в интернет Legendary, тя ще излезе. Не съм играл никога и ще я пробвам. При видео съм гледал, ще видя едно видео. Да, може да скупите GTA 5. Пъса 3, но ще направя боксинг, като я купувам. Също така в предния си канал бях направил клип там за игрите ми за PlayStation. Ще я правя същия клип тук, защото има нови хора сигурно, които не знаят. Ще се случи, ще кача всички клипове. Тоест, ще кача за игрите ми, за всичко ще кача спокойно. Правя първия си клип за този канал. И да, надявам се видеята, които ще направя за напред в този канал да ви харесват. Тъй като аз започнах да чисто, за да се справя много по-добре с нещата, за да няма такива обърквания, както беше в стария канал. И така, взето, да, пак казвам, ако си купя GTA 5, ще направя боксинг. И пък ако не направя, веднага ще направя клип, но по-голямата вероятност е да направя боксинг. Поне според мен ще е по-яко. И да, това видео няма да е много дълго, но съм развълнувала, че да почнах на чисто в този канал тук. И да, това впечатление, аз получавам колака, тъй утре ще снимам клип на какво да бъде той. Пак го питам, това го бях казал в стария си канал. Искате ли да продължа кариерата с ОЛ? Не знам ли на вас е интересно, според мен няма интерес. Не знам на вас дали има. Не знам, пишете в коментарите дали искате да играя тази игра Legendary и дали искам да продължа с кариерата на ОЛА, дали искате да продължа с кариерата на ОЛА. Да, това общо взето, както виждате съм с OBS, да. Може да правя видео на компютъра. Да, ама някои работи тия тук не знам, окей. Ама такова. Той после ще го правям. Не знам. Не знам защо клиповете някакъв път забиват някакви такива случаи. То никой някакъв път, то винаги забиват. Забиват и то стабилен лак е той. Само не като нормалния лак. Какво стана тук е? Какво стана тук е? Са не като нормалния лак. От време на време то си е винаги нормалния лак. Винаги. Да. И затова питам. Аз като правя това тук. Така. И да, затова питам вас, за да ми кажете. И да. Това ще за това клипче, хора. Надявам се да ви харесало. Дайте ми палец нагоре и пишете долу в коментарите дали искате да играя тази игра Legendary и дали искате да продължавам с кариерата с ОЛА. И да, това беше от мен и чао!